на българския народ. Защото тези дълги години на преход, тези мъчителни, тягостни години на падение, показаха, че всяка следваща власт, всички тези, които се редували да управляват, всъщност са различните страни на една и съща мафия. На вечерята на изборите за Народно събрание ние се противопоставяме изправено срещу всички партии на статуквото, срещу всички нови НРО политически субекти и организми. Ние се изправяме срещу нихилизма, срещу апатията, с принципите на прагматичния патриотизъм, които сме заложили в нашата програма. Позволете да се запознаем с някои от основните пункти на тази програма. На първо място, като главен приоритет, ние с ВМРО и останалите партии поставяме възраждането на икономиката на България и повишаването на дохода. Ние залагаме практически мерки на освобождаването на независимостта на българина от тягащата спинка на администрацията и на чиновническия елект, които са основните причини за съсипаната икономика и за липсата на среден частен бизнес в България. Не е нужно кой знае какъв не е нужно кой знае каква подкрепа държава. Достатъчно е да се освободи българина да разбере своите творчески сили и инициатива. В цялата история на България той доказва, че може да излезе от най-тежката ситуация. Просто защото е предприемчив, защото е умен, интелигентен. Ето това трябва да направим, да освободим обикновения български граждан, да освободим неговата инициативност, неговата търговски съюз, неговите създателни сили. Аз съм сигурен, че това ще доведе до възход на България. Държавата трябва да насърчава точно тези отрасли, от които би имала най-сериозни конфликти. Ето отрасли, които са най-перспективни. Ето отрасли, в които има смисъл за инвестиране. А това са туризъм, селско стопанство, преработвателна промишленост, индустрия и върхови технологии, не на последно място. В тази връзка ние залагаме създаването на Министерство на туризма като най-перспективен отрасъл в българската икономика. Защото за тези 25 години само в този отрасъл да се отбелязва на стабилност и прогрес. Само в туризма. Ние също така смятаме, че повишаването на доходите не трябва да става самоцелно и за сметка на старата стабилно преводчите, а трябва да става за сметка на търсене на нови приобщителности и за сметка на стягане на съдържаността на данъците основно от митници. Трябва да се спре мащабната контрабанда на горива, цигари, алкохол, зеленчуци, плодове и китайски копии на сектора промишленост. Това би осигурило средства за много сериозен в пенсиите на нашите служители. Но това не са популистки обещания. Това са изходите от един точен специфичен на тази чест. Ние в нашата програма залагаме сериозни промени, сериозни решения в областта на бюджета и финанси. Ние смятаме, че трябва да се увеличи самостоятелността и децентрализацията на българските общини, които в момента са под политическата зависимост на всяко управление управление. Ние смятаме, че като минимум 20% от данъците събиране на територията на всяка община трябва да останат в тази община. Ние смятаме, че трябва да се предлагат гъвкав данък добавена стойност в зависимост от конкретните интереси и конюнктура на общественото развитие. Не може ДДС да бъде за
бъде по-ниско, отколкото ДДС за учебници, за лекарства, за храни. Така както правят нашите съседни гръцки и други държави. Ние също така сме за тежко озряване на банковата система, тъй като не знаем колко разбира масовия български гражданин, че България е справена пред жестока, страшна банкова криза, която може да ни върне онези ужасни дни и месеци на 1996 година, когато $1 се замеси за 3000 лева. Ние сме изправени пред тази криза, тя още не е приключила. В тази връзка ние настояваме за спешно решаване на въпроса с корпоративната търговска банка и нейното поставяне и въвеждането и в действие по най-бърз начин. Ние също така смятаме, че социалната система на България трябва да бъде основно преработена и залагаме в нашата програма детски помощи, майчински помощи за майчинство, както и социални осигуровки, да бъдат утвърдени, както с образователния център, така и с сигурността. Въпроси, в които продължаваме и на общините, конкретно ползвател на тези помощи. Трябва да се спре масово промишлено производство, основно на производство на цигарки, където децата се раждат само заради бизнес. Ние сме забелязали това отговорна демографска програма за преодоляване на демографския кризис, основно след българския етнос. В областта на здравеопазването ние залагаме освобождаване на аптеките и на здравната фармацевтика от влиянието на външните монополи, от силното и неправомерно завишаване на цената на лекарствата, която цена се плаща точно най-дълните слоеве с населението. Ние настояваме за тези мерки за борба срещу фармацевтичната мафия. Ние сме за възстановяването на спешната помощ, ние сме за възстановяването на медицинско обслужване в най-малките населени места. Престъпление да оставиш по отношение на външната политика, в нашата програма ние залагаме твърда защита, твърда и категорична защита на българските национални интереси, така е международен план. Ние сме за регулиране на нормалното европейско отношение с всички наши съседи, но не в сметка на България. Трябва да се следи безобразната красва на българска история, извършена от македонското правителство. Правата и свободите на българското малцинство, признатото малцинство в Западното покрайнина в Сърбия. Същото се отнася и за нашите народници в Северна Гърция, които са българи и говорят за българите. За много внимателно действие по отношение на разразилите опасен взаимоопасен конфликт между Украйна и Русия, където България трябва да запази максимален неутралитет. Не само защото става въпрос за съдбата на 400 000 нашите народници, живеещи на територията на Украйна и Молдова, но и защото този конфликт може да стане прецедент на новата история. Може да се засика аналогични конфликти, от които България е директно да го търпеше. От друга страна, по отношение на нашата програма в взаимоотношението между държава и вероизповедание, ние сме за пълно отделяне на държавата от вероизповеданията и светска власт и светско образование.
Ние смятаме за недопустимо да прекъснатите призиви, ежедневни призиви на нетрадиционни религии, включая мюсюлманство, от миналето. Това е недопустимо всеки ден. Никой няма право да налага собствените религиозни убеждения, на който да било български граждани. Никой! Изграждането на религиозни храмове трябва да става така, както става в много други държави, включително в Турция. Само при наличие на определен брой граждани. В Турция този брой е 30. Само тогава много естествените движения. Аналогична норма трябва да се въведе и българското законодателство. Ние сме в нашата програма залагаме за задължителното издигане на пилон на българския припагане пред всеки религиозен храм, независимо от коя религия. Ние сме категорично за воденето на религиозни проповеди, агитация и всякакви други молитви на български език и само на български. Ние сме против въвличането на деца в религиозни ритуали, криминално, на битово ниво обрязване, против волята на децата, които не могат да имат своето желание или нежелание. Ние сме против всякакво промиване на мозъците на децата, докато те не навършат пълнолетие. На етносите. Напоследък има възможност да изложат нашата програма в няколко предаване, но съвсем накратко ще припомня. Ние сме за нулева толерантност към всеки, който не желая да се интегрира към българското общество. Интегрирането трябва да става от младсинството към мнозинството, а не обратно, което се опитва да ни наложи правилното. Ние сме за прилагане закона в цялата му сила по отношение на всички незаконни постройки навсякъде на България, не само в България. Законни строежи. В тази връзка ние ще изискаме от държавните и общинските власти разрушаване на всички незаконни постройки в лицата, защото те са генератора на престъпността. Всички, които остават без жилища, без покой на главата, ще бъдат обезпечени, но с минимални средства. Ако желаят, държавата трябва да им предостави съответните фургони жилища и извън населените места, като по този начин да се установи контрол и да се спре разрастването и разширяването на престъпността, която е характерна за тези места, а именно кражби, просия, проституция, наркомания, контрабанда. На всичко това трябва да се сложи край, защото по този начин основно циганскието като цяло се облича в пропастта на престъпността, а между тях има достатъчно много достойни български граждани, които си плащат данъците, които образуват децата си, които работят. Ние сме против прилагането на каквито да било мерки на расизъм и дискриминация. Но от друга страна, ние ще заставаме, че искаме върховенството на закона да бъде спазено. В областта на военното дело ние сме завръщане на наборната служба, ние сме завръщане на военното подготовство, средния курс, образователен курс. Ние сме против присъствието на чуждяване на българска територия. Браво! Ние сме против присъствието на българска армия в далечното економическо. И най-накрая ние сме категорично за спешно възстановяване на ракетните
партия, а други парламент. Областта на правосъдието ние сме за освобождаване на Висшия съдебен съвет, на Конституционния съд от всякаква политическа зависимост. Ние сме за отделяне на ГДО от нас и легитимиране и сериозно финансиране на както вътрешното контрразузнаване, така и на външното разузнаване. За разлика от всички управляващи, ние смятаме, че в българските посолства и консулства трябва да работят точно специалисти в външното разузнаване. И най-накрая, но не по-маловажно, водите патриотичен фронт се поставя тежката, трудната и продължителна за изпълнение задача да възстановим духовните ценности, защото живота не се състои само от материални ценности, а и от духовни. Ние сме сериозна реорганизация на българското образование за въвеждането на частната безопасност, за увеличаване часовете на българска история. За възвръщането в образованието и в живота на изисковните български добродетели, честност, трудолюбие, скромност, човеколюбие, неща, които вече ги забравихме, които никъде няма да ги чуете, нито поведение, нито никъде. Но благодарение на тази ценностна система, българска наука по същество, повече трябва да се съди. И ние сме хората, които поемаме този изключително тежък и отговорен синовен дълг за спасяването на България. Предстои ми тежка предизборна борба. Главен противник на нашия патриотичен фронт, както знаете, против конституционното движение за права и свободи. При определяне на нашите противници трябва да споменем всички тези партии, но не само тези, които управляват, но и тези, които ги подкрепили, било с златно пръстче, било с безрезервна подкрепа. Нашата кампания не трябва да разрестим на избирателите. Риск от още едно такова фатално за България управление, ако той не избере патриотичния фронт и истински патриоти за народната събрание. Но ние имаме още един сериозен проблем. Този противник се намира се корени в народната ситуация. Всеки ден от вас, с който непрекъснато ежедневна дейност, трябва да работи непрекъсната борба с нихилизма, апатията, отчаянието и това не бъде. Но аз знае, че всички вие сте против, аз знае, че всички вие сте оптимисти, аз знае, че всички вие сте достойни наследници на всички тези герои, които виждате на всички. Една моя мечта ще сбъдна преди един месец. Една ваша мечта тръгва днес на решителен поход за последните на България. Обединението на патриотичните партии и организации в един патриотичен ход.
поредната предизборна кампания задаваха въпроса: защо не сте заедно? Защо отново по-отделно? Не знаете ли съвета на как когато възможно пръчи? Да, правили са тези грешки в последните 2-3 години. Но тази неща вече е реално. 13 партии и организации се обединиха в един мощен патриотичен фронт и е номер, в който ние ще покажем на цялата тази пауза, която 25 години граби мъдри нашия български народ, че български народ е достоен благодарение и че в неговите вени все още се секрета на друг милион по-дебешки. На някой, очертавам някой от платените социолози, които обясняват как сме на ръба. Ние сме ръба само в сметките, които се плащат. Всички ние всеки ден срещаме десетки хора, които ни казват право, които ни позволяват, които ни окуражават. И това ни дава самочувствието да смятаме и не само да го твърдиме, защото ще го покажем, че патриотичният фронт е факторът, който ще сложи много на начало от развитието на България. Слушаме ги различни партии, които обясняват как те ще решат проблемите на България. И отново ГЕРБ, и отново БСП, лично и ДПС. Те ще да решават проблемите на България. Не, брате българи, те няма да решат проблема. Те са част от проблема на България. Заявяваме го най-отговорно. Ние, Патриотичния фронт, сме готови да вземем мандат и да съставим прагматично, национално отговорно и патриотично българско правителство, което ще постави само и единствено български национален интерес. Браво! Не се поставите на провокативните въпроси, вие зародили за Америка. И истинският български патриот не може да бъде нищо русофил. За България! Истинският български патриот поставя България над всичко. Решението за съдбата на България да се вземат тук, в България и средната столица и легитимно избраните институции. Висок в Москва, висок в Брюксел, висок в Вашингтон. Ние искаме да възстановим честта и славата на българската армия. Чрез възстановяване на военната повинност. А всички български граждани, които не са спазили Конституцията и са оставили грамоти, а Конституцията разпорежда, след 16 годишна възраст. Образованието е безплатно и задължително. Всички тези, които са го спазили, които предпочитат да ходят да чертичват, да просят, конституират и продават наркотици, които предпочитат да работят, а да получават социална помощ, има трудова повинност в България. И за тези граждани на нея чакат само ние, които работим да плащаме данъците, а те само да правят на трудна фабрика за деца и колкото повече получават. Това е.
Това не е дискриминация към някой. Това е справедливо. Не е нормално едни хора в Република България да смятат, че имат само права, а другите да знаят, че имаме само задължения. Искаме работеща и модерно организирана българска полиция. На глава от населението в цяла Европа България има най-много полицаи. А в същото време 9 региони на България са оставени на произвола на властта, опасвани от ежедневна циганска престъпност. Нашите родители, които останаха да живеят в околата, нямат гаранция нито за своя живот, нито за своето лечение достойнство, нито за своя имот. Българската полиция ще бъде там, където са проблемите на хората, а не около стадионите и неразгонно митинги на протестиращи. Защото протестиращите протестират, защото се съберат в проблем на България. И искаме полицията да пази гражданите, а не да пази политиците. Във всяко българско село, в което има прояви на битова, криминална, етническа престъпност, ще има присъствие на българската полиция. А не както беше по-късно някакви ще прати между жандармерия. Българската полиция и службите за сигурност трябва да изпълняват своето конституционно задължение да защитават вътрешния ред, националната сигурност и националните интереси на България. И нищо друго нищо в политика. Категорично против това България да стане транзитен лагер на нелегални имигранти от целия свят. Този срок ще изгради отбранителни системи по българската граница и нито един нелегално преминаващ няма да може да влезе на българската територия, ако не мине през граничното пособните пункти редовно. Под формата на бежанци в България да влизат хиляди и десетки хиляди хора, които идвайки тук не желаят да се интегрират, налагат си своите норми на поведение, своите религиозни норми на живот и ние трябва да се сме виновни, защото ви ги харесваме. Същото време, истината е, че има региони, които има други, и ние като добри българи и добри християни трябва да помагаме на хората служба. Но това, което се случва последната година и половина, е една целенасочена провокация от страна на Република Турция към България. Защото техните лагери, в продължение на 2000 километри, някакви хора минават и преминават нашата граница. Има достатъчно доказателство, включително и филмов материал, който доказва, че тези този поток от нелегални имигранти в България се насочва от турската държавна администрация. Това е проблем. Ако ние решиме, че има възможност да приемем 5 човека, ние трябва да ги изберем от своите лагери. Между тези бежанци от Сирия има и християни, има и хора с образование, има и хора, които желаят да се трудят, а не само да получават социална помощ. Да, такива да. И ние имаме правото да преценяваме кой ще живее на нашата земя, а не като чиновници в Брюксел да ни обясняват какво трябва да правим и ние. А в същото време стилите, които от България отиват там, и очакваме всички европейци да ги нахават до европейски граждани, те ги товарят да ги връщат обратно. Този пояс стандарт ще се връщат. И поставям задачата да възроди българското замеделие. Защото това, което се случва през последните 20 години, е по-страшно да си публите в Латинска Америка. Имат собственици, които контролират по няколко стотин хиляди, милион, 2 декара земя. Получават десетки милиони европейски помощи. И в същото време обявят само 3 култури, предимно стари, капиталиста, които изнасят на пазарите на земя. Те се целят, в същото време българското замеделие загива.
стимулиране на средния и древния български земеделски производител. Таван на субсидии и всеки собственост или раздател на нова лекоцинистека на земя. Това съответно от земята, която първи път получава субсидии, ще трябва да взеха ресурси и плодове, за да доведим и първопадната промишленост, която беше по-горе на промишленост. Близкото от политическия фронт днес поговорим, но наравно от всички останали, които днес го обещават, иконите русите, както е стигнат и на състата, ние никога не сме гледали на нито на това на България, нито ВМРО, нито нашите партньори политически, които най-информативни, които на време. Винаги в основата ние сме поставили само и единствено български национален интерес. Казваме, че истината дори тогава, когато знаем, че хората няма да знаят. Да, и ние можем да почнем да учиме, че ще направим 50 000 лева и заплатите не знам колко хиляди евро. И ние можем да лъжаме, че като покажат доклада за градията, ще има злота и България да стане 3 Швейцарии на България. Братя и сестри българи, нека те си спомни своите баби и дядовци и как те живееха добре. Защо? Живееха добре, защото по 60 години партиите, които управляваха и когато са комунистите, комунистите на демократията не обясняват. 45 години обясняваха, че няма нужда да се разтоварват по опасни грани и ще ни пази. Сега 25 години говорят, НАТО ще ни пази, Европа ще ни храни. Никой да никому дава, нищо не дава. И ако искаме България да бъде възродена, хората да живеят добре, първо и единствено, отново, трябва да кажем на българите. Чакай ни друг. Никой нищо няма да ни промени. Но и това, което ни взема, трябва да го защитаваме и да го пазим за нас и за нашата държава. Ние обясняваме много граждани категорично. Радикално съкращаване на националност в България. По-добрика платна стенична политическа народ, но и промяна на техния менталитет като безсловно средство. Прост пример. Корупцията е нещо, което ви сме на първо място. От Европа. Държавни чиновници. Следваше дали ще бъдат полицаи или министър-председател, цяла да се държи. При съучастие за извършване на далавера или престъпление, получава това и да знаем, че колко получава полицай. И до края на живота няма да има право да Предводите крайна професионалността от държавната администрация. Всяка партия има и започва да може администрацията на зелена от правителство. Слага своите партизани и във всяка една година държавната администрация се увеличава, а качеството на услугите, което те трябва да дава на българските граждани, намалява. Не може чиновникът да смята, че е началник на българите. Българина е неговия работодател. Ще премахнем списъците на молбите. Ще въведем обратния принцип. Сега не е принципа на мълчаливи още. Ние ще въведем принципа на мълчаливото съгласие. Когато всеки един българин желая да бъде свършено нещо, ако в законно установения срок не му бъде отговорено писмено, отрицателно, аргументирано, подпис и печат, не смята, че ще получим той да носи да работи. Трябва да чакаме да видиш с 15 февруари, да чакаш една камара чиновник и да размеш обекти, кафета, алкохол или пари. Това ще приключи. Администрацията или ще работи за българина или няма да работи въобще. Нашата политика е насочена чрез съхранението на българщината. След това, след 25 години, ние българите да не бъдем на общество собственото държава. Защото за тези 25 години българския парламент прие активна декларация, които се извиняваше на всякакви общества, на всякакви съседни държави, за възможителен съседни за какво и не. Но за тези 25 години беше извършен геноцид не прямо от Европата, а прямо българският народ.
силна поради висока смъртност, ниска раждаемост, висока степен на заболяване на всякакви смъртоносни болести и най-вече увеличаване на чуждена възраст, емиграция и нежелание да създаваме колективно. Демографската катастрофа е онзи висши, който ние трябва да се преборим. Защото какво да говорим, въпросът не е само национален. Не е само това, че тук 1400 години ние сме отсипали като държава, вместо всякакви обща върхове на 6000, които ни побеждават. Тук не е само въпросът не може да се ще стара в собствената стабилина на България. Въпросът е, че не може да направиш модерна икономика с застаряващо население и с едно младо стигнато население, което няма образование, няма трудови навици и желая само да получава помощ. Това е проблем. С усвоение на трудови навици. Така че демографският проблем не е само емоция, не е само удобно за бизнес. Той е измисъл за развитието на модерната икономика. И е право, господин Милионов, като казва, че трябва да се обърне внимание специално на българския туризъм. Кажете ми, кой би отрасъл от българската икономика останаха в Европа и кадри? Всичко беше развито, кадрите, които бяха правословно за десета пенсионери, другите, които бяха по-млади от тях на чужбина. Това важи и за синята, това важи и за тежката индустрия, това важи и за медицината, за лекарите. Това е проблем, който не може да бъде съдържан. И за това казвам, че не тези, които ни се представят като изпълнители, те са част от проблема. Въпреки това, всички тях, тези 5-6 важни приоритета. Нови коментарите, безработицата, здравеопазването, корупцията, демографската криза, националната. Готови да се изключваме, да търсим общи решения и да търсим заедно с българи решението в целия България. Ние чуждото не искаме, но и нашата държава. Позволете да поздравя нашите сънародници от Македония от западните страни, които дойдоха да взимат вашето внимание. Трябва да знаете едно, когато България се управлява от патриоти, съдбата на всеки един българин, без значение дали е гражданин на България и на друга държава, е проблем на държавата. Вие трябва да знаете, че никой един българин няма да бъде забравен, няма да бъде обижаван, няма да бъде мачкан, защото българската администрация, външна политика и средства за сигурност ще работят защита на българите, без значение къде са по света. Дали са в традиционните области, Македония, западните страни, дали са българи, които като имигранти живеят на всеки по света. Всеки един българин е част от нацията и нацията е длъжна в този момент да му подава ръка. Има още 25-6 дни до края на тази кампания. Такъв е подгряването с човешки в тази зала, аз стана на случайно в политическото време. Това е този срок, повярвам, че всеки един от нас ще си свърши работа през следващите 25-6 дни. А нашата работа е не да влизаме в кръчмарски разправи с платени опоненти, а да се опитаме да събудим човешката това, нашите приятели, нашите съседи, нашите по-далечни. И да покажем, че не всичко е загубено, че е настанал своя проблем, че ако ние като българи не си помогнем сами, и Бог не може да си помогне. Всеки един от нас трябва да се опита да мотивира повече хора, в името не на това да имаме повече депутати, а да наложи истинския български патриотизъм, да има своя остър меч в българския парламент и в управлението на България. Да живее България!